Сгответе пилешките гърди така. По стените на чашите поставете резени бекон. Обелете картофите. Нарежете на тънки резени и поставете върху бекона. Овкусете с сол, черен пипер, сладък червен пипер. Нарежете пилешките гърди на тънки резени и поставете върху картофите. Добавете настъргана моцарела. Напълнете чашите, като редувате същите съставки. Увийте с бекон. Обелете лука. Нарежете на тънки ивици и поставете в тавата за печене. Обърнете съдържанието на чашите върху лука. Сложете тавата във фурната и извадете чашите. Печете 30 минути. Обелете един червен лук. Нарежете лука наситно. Изплътмете магданоза във вода и подсушете с хартиени кърпи. Нарежете магданоза наситно. Добавете няколко смачкани скилитки чесън. Овкусете с черен пипер, сол, люти чиви люспи, растително олио. Разбъркайте и добавете кисело мляко. Тази рецепта с пилешки гърди ще заеме почетно място в менюто на всеки. Вкусните и ароматни слоеве не оставят никого безразличен.